Искаш ли си го? Да, искам си го. Здравейте, приятели! Вие сте с новия брой на книжния влог с книги под завивките. Както виждате, вече не сме сами, не сме само Антон и аз, а имаме компанията на Хер Томас Ман, който обаче днес не е в настроение за снимки. Кажи здравей, бе, Томас! Здравей, бе, Томас! Много благодаря, аз лично, на всички тези, които се включиха в хаштага Котка за Темс и гласуваха Томас да стане част от нашето книжно семейство. Вашите гласове всъщност убедиха Антон да каже да, иначе на мен никога нямаше да ми пристане. И за няколко нощи да се лишим от сън, мерси. И тъй като най-вероятно предпочитате да гледате повече кадри на Томас, отколкото на нашите прекрасни физиономии, ето сега ще ви покажем как се здобихме с него и какъв беше пътя на нашето опознаване. В момента се крие в якито ми. Да. Защо се криеш там, дебил? Ела тук. А това, дами и господа, са щетите, когато държиш котката си в ситуация, в която не я вакцинират и тя се агресира и така. Но нямаше как да оставя Темс да понесе щетите, защото съм истински мъж, който сега твърде много пъшка заради това, че котето го е отраскало. Но Темс ми готви десерт, така че всичко е наред. Да, определено трудно се живее и спи с котка. Когато всъщност имаш възможност да спиш, когато малкият темерот ти позволява, а не лази върху главата ти, не хапе пръстите на краката ти. И не ти яде косата. Не яде и косата, което е абсурдно. В момента обикаля някъде из стаята, бута камерата, но да е жив и здрав. Все пак, това е книжен влог, ще си говорим за книги и заглавието, което съм ви подбрал, е свързано с отговорности. Заклеващия на Брандън Сандърсън. Както е отговорност да гледаш котка, така отговорности имат и героите на този чудесен роман. Само че техните са малко по-тегави, защото от тях зависи съдбата на света. Другата причина да избера Заклеващия, въпреки че е трета книга от поредицата Летописите на светлината на бурята и че падат някакви неща от нея, е фактът, че Томас ми изяде хартиената обложка. Всъщност не можете да видите, после ще ви покажа на друг кадър, но да, малката гадина ми изяде хартиената обложка на книгата и така. Това изглежда част от диета му. Да е хартия. В Заклеващия, трета книга от фентези поредицата Летописи на светлината на бурята на Брандън Сандърсън, хората са се укрепили в крепостта Оритуро, която чрез магически портали е свързана с цялата планета Рошар. Вече е ясно, че сияйни рицари има, завърнали са се. Летящият Каладин тренира своите приятели как да използват подобни на неговите сили, а създаващата илюзии Шалан развива уменията си и същевременно издирва мистериозен убиец. През това време Далинар Колин, един от основните персонажи в предните книги, прави най-смисленото нещо, а именно опитва се да създаде един съюз между всички кралства, чрез който да бъде отговорено на заплахата на пустоносните, огромната армия, която може да заличи човечеството от лицето на целия Рошар. Разбира се, трябва да има някаква огромна заплаха. И като ще си говорим за качествата на книгата, да започнем с лошото. Сандърсън отново прекалява с писането. Първата половина от книгата е мудна и не особено интересна. Освен това, авторът има огромен проблем с смъртта. Трудно му е да убива важни персонажи, а това е нещо напълно нормално при подобен грандиозен конфликт. Доброто в книгата идва в нейната втора половина. Имаме един изненадващ провал на главните герои, имаме поредната мащабна битка, която Сандърсън описва доста добре, имаме няколко предвидими обрата и имаме един по-специфичен обрат, тъй като се случва това, което ти не си очаквал. Тоест случва се противоположно това, което си чакал цяла книга да се случи и ти си браво, Сандърсън имал някаква смелост. Проблемът ми с Заклеващия обаче и причината тази книга да не ми допадне толкова, колкото първите две, Пътят на кралете и Сияйни слова, е, че в Заклеващия Сандърсън сякаш вече се е затворил в някакъв кълъп и книгите започват твърде много да си приличат една на друга. Доброто не винаги трябва да побеждава. Понякога трябва да има и загуба, понякога трябва да има и смърт, особено на главни персонажи. Именно това създава един епос истински, реалистичен. А към момента Заклеващия леко започва да напомня повече на приказка, в която добрите герои много по-лесно се справят с предизвикателствата, не губейки почти нищо по пътя си. Но
Нощна пеперуда от Катя Кето най-вероятно вече е попаднала в полезрението ви. Ако ли пък не, няма как да я пропуснете в книжарниците, най-вече заради прекрасната корица дело на Живко Петров. Браво, Живко, за тази корица. И макар че Кето е сравнително непознато име за българския читател, с този роман ще се убедите, че получава прозвището Северната кралица на литературата абсолютно заслужено. Романът ще ви разкъса на две и ще ви запрати през 2015 година в село Лавра и някъде там в Лапландия през далечната 1937 година. Игра Малинен, дъщеря на началника на гранична служба, напуска Финландия, за да последва зова на сърцето си в Русия. Препускайки на ски до Съветския съюз, няма, бременна и влюбена, тя се оказва пленник в лагера Воркута и става една от онези 73 000 затворници, които са част от историята на най-големия ГУЛАГ в Русия по това време. Съдбата обаче я среща Селна и Алексей, а тримата се оказват в една обща битка за свобода. До самия край. Междувременно през 2015 година Верна се оказва в село Лавра, за да разследва смъртта на баща си, етнолога Хенрик, с когото не е била в особено топли взаимоотношения през последните няколко години. Именно там, в това забравено от Бога място, тя се сблъсква с традициите и вярванията на черемишката религия, както и с разни политически интриги и игри, които са обхванали с пипалата си и сърцето. Необичайният стил на Кето е нещото, което превръща Нощна пеперуда в безмилостно откровение, живописно, но мрачно описание на една история, която не бива да бъде забравена. На моменти дори цинична, финландската писателка редува грозно и красиво, препуска между ужаса и уюта и създава история, в която историческа проза и магически реализъм се преплитат в едно неразделно цяло. Нощна пеперуда е роман за тайните, за историята, за битката за свобода и за надеждата, която те извежда до светлината, дори когато около теб е най-тъмно. Така че, ако съм ви заинтригувала с това кратко ревю, съветвам ви да я разгърнете. Да, ето тече ми кръв за пореден път. Нашият домашен любимец ме отра с ногтите си. Казва се Томас, между другото, не Хер Томас Ман. Томас Ман е само един от вдъхновителите на неговото име. Другите са Томас Уейн, бащата на Батман, Томас Шелби, Томас Хобс, Тъс Елият и други подобни Томасовци. Както виждате, Томас, подобно на Томас Шелби, е един неконтролируем гангстер, малко кръв. Голяма актьор, че все едно е завършил творческа академия. Заешката дупка, примерно. Да, Заешката дупка. Не забравяйте, нашите приятели от Заешката дупка започват новия си прием. Така че ако искате да научите малко повече, пишете във Facebook Творческа академия Заешка дупка и ще разберете всичко от самите тях. Може да се научите на писане, може да се научите на режисура, актьорско майсторство и още много други неща. Може да дадем и котката, за да преподава актьорско майсторство със своето дразнещо поведение. Но ако все пак той ви е запленил, последвайте ни в YouTube, нашия канал се казва с книги под завивките, ще ни откриете и в Facebook и в Instagram, отново сме с книги под завивките. Все пак, за да не забравите кои сме ние, аз съм Темс, това до мен е Антон, но предполагам, че и Томас ще има да ви разкаже много за своя книжен вкус. Примерно. Бъдеще, ако оцелее.